Добре, супер. Здравейте и още веднъж добре дошли на Open Fest-а. Един от първите ни лектори днес е Валентин Черноземски, който ще ни обясни малко повече за консул. Той има 12 години опит, ако не се лъжа, в SiteGround, така че предполагам ще ни бъде доста интересно. Здравейте на всички. О, Милене, здрасти. Постав долняк. Аз съм Валю, работя в SiteGround доста време, обаче тая лекция не е за мен, по-скоро за това какво правим в SiteGround, всъщност и с какво се занимавам напоследък. Колко от вас чували какво е консул? Някой знае ли? Е, доста яко. Сигурно за бъдещето още повече хора ще чувате какво е консул. В SiteGround има доста сървъри, виртуалки, невиртуалки, хардуер, контейнери, всякакви такива неща и те са всъщност наистина много. И това означава, че работим в някакъв режим, който е размах, т.е. Етаскел. В една модерна инфраструктура знаете, че постоянно се появяват сервиси, нови сървъри, услугите се сменят състоянието, трябва да ги мониторваме, трябва да разбираме какво се случва с тези услуги. Когато примерно се появи, да речем, някакъв нов бекенд, трябва да се опише някъде. Когато дадена машина изчезне, трябва да разберем за това нещо. И всъщност се получава така, че самата инфраструктура е нещо доста движещо се, доста динамично, т.е. постоянно се променя по някакъв начин. И в един момент се оказа, че повечето от туловете, с които работиме, трябва да се адаптират към тази постоянно променяща се услуга. Обаче, като се адаптират повечето от туловете, те трябва да имат един single source of truth, откъдето да знаят каква е текущото състояние, какво е текущото състояние на мрежата, в която работят и средата. И затова, може би, не знам дали сте чували термина Data Center е за дейтабейс, т.е. самия дейта център, инфраструктурата, да ви станат един вид база данни за това какво е текущото състояние на цялата инфраструктура, с която работите. Какво е консул? Консул е едно много леко Go Binary. По принцип, пускаме да речем 3, 5 или 7 байнарите в режим сървър и на всеки хост нот или на всяка машина или на всеки контейнер, където имаме дадена услуга, пускаме консул agent-а на него. Като можете да пуснете байнерито, абсолютно, значи ако имате 10 000 контейнера, можете да пуснете го байнерито на всеки от тези 10 000 контейнера. Оттам нататък те свързват с централния консул сървър и почват да се случват някакви много интересни неща. Какви неща предлага консула всъщност? Вече да разберем какви функционалности предлага. Както ви казах, има 3 до 7 сървъра, които може да пуснем и те изпълняват някакви строго определени функции. Едната от функциите, които ви предоставя консул, е централна репликирана база данни от тип Key Value Store. Значи, факта, че частта се пуска на 3 до 7 сървъра, прави автоматично highly available посредством RAFT протокола. Когато отпадне даден сървър, който в момента е RAFT leader, другите научават за това нещо, казват, окей, тук този сървър отпадна, ще изберем нов лидер и инфраструктурата продължава да оперира. Highly scalable, защо highly scalable? Защото пак, както казах, има 3 до 7 сървъра, които работят. И всъщност вие, когато имате нужда да извлечете някакви данни от Key Value Store, можете да питате или текущия RAFT leader, който ще ви отговори с ACID гарантираност на въпросната заявка, или можете да изпратите query-то с tail mod. Тоест, ако искате да някои от другите консул сървъри да ви отговори, можете да сложите просто един flux tail и това означава, че всеки от 7-те сървъра или от 5-те сървъра в момента може да ви отговори, което означава, че вашите query са да диспърсат върху текущия брой консул сървъри. Якото на тази база е, че е DC-aware, т.е. когато си навържим един консул клъстър, може да кажем, че имаме 7 консул сървъра в DC-1, след това ще пуснем още един DC-2 в някакъв друг регион и може да ги интерконектнем тези между тях си. И ако сме в DC-2 искаме да разберем кой е текущия Nginx, който отговаря за някакъв тип web услуга в DC-1, може от DC-2 направо да направим query за DC-1 и той посредством DC-awareness консул сървърите ще ни отговорят за това нещо. Якото на K-Value Store базата данни е, че има RESTful API, можете да се погнете към него с любимия ви тул. Така. Другото нещо, което предлага консул е услуга за намиране на услуги. Ако
Има, да речем, 10 000 сървъра, които експортат дадена услуга. На всичките тези 10 000 сървъра инсталираме консул agent-а. Тоест, нали, казахме преди малко, че има сървър мод и agent мод. На агентите може да кажем, здрасти, аз съм сървър Хикс и експортам услуга Redis. На другия сървър мога да кажем, аз съм сървър Y, експортвам услуга Nginx. На третия сървър мога да кажа, аз съм сървър Y, експортвам MySQL. И всъщност в момента, в който даден сървър експортне тази услуга, тя влиза в един централен каталог, който е на консул сървърите и така се получават, по този начин се получава така, че абсолютно всички консул нодове, които партиципейт в момента в даден клъстър, знаят първо какви мембъри има в клъстърите, след това кой мембър, какъв тип услуга експорта. Якото на това нещо е, че има DNS Service Discovery API и всъщност едно време как се вързахте към базата си данни. Ползвате примерно едно IP 1, 2, 3, 4, 5 и знаете, че това е MySQL. После по едно време сте ползвали, да речем вече db.example.com и знаете, че това е MySQL. Обаче на db.example.com, като смените примерно A-рекорда и трябва да е някъде другаде, има някакви неща от сорта на DNS кешинг, които трябва да апдейтните, нали, вече трябва да пренасочите домена към някакво друго място. Консул предлага DNS Service Discovery, на което му казвате mysql.console.service, това нещо има Zero TTL на DNS-а и всичките DNS заявки можете да направите така, че към .console домена се препраща към консул agent-ите и да речем, ако се смени мастера на MySQL базата данни, вие насякъде ползвате един уникален хостнейм за връзка към дана услуга. redis.console.service backend.console.service. Тоест в апликациите вече нямате нужда да хардкодвате някакви ендпоинти, към които да говорите. Оттам нататък консула се грижи за това нещо. И ако да речем, че имате три редиса, които имате три машини, които експортат редис, като направите DNS лукъп върху redis.service.console, A-рекърда ще ви е и трите редиса. Ще ви върне A-рекърда за трите редиса. В момента, в който един редис отпадне, DNS query ще почне да ви връща IP-та само на двата редиса. Ако още един отпадне, ще ви върне само един. И в момента, в който се джойнват или партват даден сервис или сменя хелтчека, DNS Service Discovery API-то се грижи за това нещо, всички клиенти, които ползват въпросните домени, да получават адекватна информация. Също това нещо го има и през средство от сервис, като ако питате DNS Service Discovery API-то, нямате гаранция, че това, което получавате като отговор, ще е текущия стейт, т.е. има някакъв стейлнес, т.е. може да има 200 милисекунди забавен, в който някакъв стейт се е сменил услугата. Обаче, ако ползвате RESTful Service Discovery API-то, отговора на въпроса ви, коя услуга, от кои сервис се експортва, е ACID Guaranteed, т.е. може да си сигурен, че това, което ви върне API-то, е текущия стейт на мрежата. И това нещо и то е DC-Aware. Има още много яки неща, които предлага консула. Значи, ако имате една много огромна мрежа, пак от 10, 15, 20 хиляди хоста или колко са, колко от вас могат да дистрибутират съобщение до абсолютно всички хостове в рамките на 2 секунди? Или, прямо да кажат, някакъв механизъм, с който може да случи това нещо. Мултикаст. Добре, става, да. Само, че това, прямо, изисква много специфични сетъпи на мрежата, среда, да. Прав си, така ще работи. Консула има едно много яко нещо, върху което са построени повечето от другите яки неща и това е gossip леера. Това е, представете си, начин за дистрибутиране на съобщения като зомби апокалипсис. Аз заразявам него, той заразява двамата след вас, той заразява още двама. И така, ако пусне дадено съобщение в gossip мрежата на консула, то много бързо конвърджва до абсолютно всичките хостове, които са свързани в тази мрежа. Като цялото това нещо се случва с супер малък network overhead, буквално супер малък, и за много кратък интервал от време. Така, gossip event-ите се фитват в един UDP пакет, т.е. payload-а на даден gossip event не може да е по-голям от размера на един UDP пакет. Това как помага за също gossip леера помага на това целият клъстър да знае health state на всички машини. Тоест, ако аз съм част от този клъстър, се свързвам към три рандъм пиера и им пращам пакети през 200 милисекунди. След малко сменям още три рандъм пиера и пак почвам да им пращам пакети през 200 милисекунди. И така всяка машина комуникира с рандъм части от клъстъра
И ако някаква машина не отговори, ние може да кажем: здрасти, аз съм машина Хикс, тук се опитах да свържа с машина Y. Нещо не можах, да не успях. Някаква друга ще опита и ще каже: абе, аз се опитам да свържа с тази машина, обаче нещо не мога, нали, аз не мога да свържа. Тогава три машини, ако гринат на едно и също, на един и същи стейт, те могат да кажат: окей, тук ще емитнем консул евент, да речем, че Redis услугата е отпадна, защото три рандъм пиера от тази цялата gossip мрежа са казали, че в момента не може да комуникират с въпросния Redis. Така... Нещо яко, което всъщност, както казахме до момента, консул има key value stores. О, Риси, здрасти. Консул има key value store, има DNS service discovery, има event distribution механизъм. Сега, какво може да правим с тези яките неща? Значи, първо може да сложим лочове върху key value store. Тоест, когато се промени нещо в даден ключ, който е в част от key value store, ние може да изпълним произволен хендъл. Написан на Perl, на Python, на Bash, на C, на Assembler, на Go, на Lua, на кой какво ти иска. Тоест, ако подадем една команда, представете си, че имаме най-прост ключ, рестартирай услуга Хикс, да речем, рестартирай Nginx-те насякъде, можете на всички машини, които експортат услугата Nginx, да сложите watch за този key prefix. И в момента, в който се промени стоеността, всички ще кажат: а, аз имам хендлер за това нещо, някой току-що ми прати команда да се рестартирам Nginx-а, окей, аз ще изпълня нужните команди локално, за да сменя, за да рестартирам Nginx-а. Същото нещо можете да го правите и за префикс. Тоест, ако имате списък с IP-та, да речем, които са блокирани, искате този списък много бързо да го дистрибутирате по цялата мрежа, можете на всичките машини, които трябва да знаят за този списък, да кажете: окей, ние ще следиме за списък с блокирани IP-та. В момента, в който добавите нов рекорд в Key Value Store, всичките, които следят за този префикс, ще кажат: окей, тук се появи ново IP, аз ще изпълня, да речем, IP Tables ми носи input drop и това новото IP, което се е появило, ще го блокирам. Или пък, примерно, това може да са списък с сървъри, менеджмент, които трябва да се описат по машините, нали, чисто да си конфигурирате мрежата така, че да е сигурна. Тоест, ако искате да опишете нова менеджмент машина, просто добавяте IP-то и инфраструктурата сама почва да се наглася. Като хендлерите, те нямат никакво изискване, освен как да парсват дейтата, как ще интерпретирате данните, това си е вече ваш проблем. Така, има на базата на gossip леера service-based watch-ове, т.е. появи се услуга Redis, трябва, примерно, трябва да преправя бекендите на Nginx-а. Появи се услуга MySQL, трябва всичките да се преконфигурират по някакъв начин. Появи се товато искате услуга, хендлера прави това, което вас ви интересува. Същото е, освен service-based, има и node-based, т.е. ако искате да следите за точно определена машина, като се появи или като падне, може да спуснете пак някакъв хендлер. Да речем, ако ви отпадне database сървъра, който се казва database-example.com, може да ви прати мейл след това хендлера, може да звънне на някой, може каквото въобще не... Вие си го интерпретирате както го чувствате. Така, има и service-state-based. Едно е, ако имаме машина, която експортва Redis, тя може да продължава да се експортва Redis, обаче Redis може да не функционира. Когато дефинирате сервиса, можете да кажете: на въпросния сервис ще пускаме локални health чекове. Тоест ще гледаме Redis дали отговаря на Redis get и Redis put. И ако спре да отговаря на Redis get и Redis put, всъщност стейта на услугата минава от healthy в unhealthy. И т.е. можете да се сабскрайбвате за такива меседжи и пак да си менажирате инфраструктурата, какво да прави, когато някаква услуга се смени стейта. Също имаме check state based, т.е. както дефинирате услуги, тип Redis, тип health check и така нататък, можете да направите най-прост чек, който не експортва никаква услуга, т.е. машината няма някаква услуга, обаче прямо можете да следите за процесор, или натварянето на RAM памета, или натварянето на дисковете и така нататък. И когато чека върне някакъв false, вие можете да кажете: окей, на машина Хикс, еди кой чек е регистрирал някакъв проблем, и аз искам да направя някакъв action. Така, event-based, както ви казах преди малко, можете да си енкодвате едни евенти примерно до 1500 байта, които да ги дистрибутирате по цялата мрежа, евентите имат имена и payload. Когато получите някакъв event, можете да си пуснете произволен на вас хендлер. Така. Другото много яко нещо на консул е, че това цялото е, т.е. мога да направите доста секюр хора. Цялата комуникация може да се криптира с pre-shared keys. Когато ползвате API-тата,
те може да са аутентикейтнати с TLS сертификати, всеки агент или сървър, който партисипейт в консул мрежата, получава dedicated token. Т.е. вие можете и да шервате токени, ама в нашия случай ние правим dedicated token per agent. На всеки токен, според ролята, това дадения сервис или сървър къв е, можете да закачате стриктни правила за контрол за достъп. Т.е. ти можеш да четеш тази част от Key Value Store, ти можеш да пишеш тази част от Key Value Store, ти можеш да получаваш такива типове евенти, ти можеш да гледаш това, ти можеш да гледаш това. Т.е. вие можете да постигнете privilege separation на базата на тези цели пер роля на даден сервис. Така. Да, бе, даже има и още. Т.е. на базата на Key Value Store и евентите можете да използвате distributed locking. Колко от вас знаят какво е Zookeeper? ETCD? Да, консула и той има distributed locking. Можете да казвате, примерно, дадена услуга трябва да се стартира само на един нод. Или можете да кажете, дадена услуга трябва да се стартира на максимум 3 нода. Т.е. ние можем да контролираме максималния брой локове. Можете да кажем, примерно, Redis трябва да се стартира на 3 машини, max lock number е 3, услугата, която се стартира е Redis и това става през консула. За нас е супер полезно това нещо, ползвали сме го доста пъти. Примерно, трябваше да използваме апитата на един сервис провайдер и този сервис провайдер, като взеха всичките наши сървъри и се говорят с него, той леко му стана лошо. И ние сега какво да правим, ами хубаво, ще използваме консул локинга. Как ще го използваме? Примерно ще имаме Max Store Request, ама тя инфраструктурата е някаква супер голяма, говорят си през консула, локват максимално 100 машини, т.е. ние по този начин успяхме да контролираме колко реквеста изпращаме към API провайдера централно. Има и някакви други неща, които са супер нови, супер комплексни, ще ни отнеме супер много време, като консул Connect, хора, разгледайте го, това е мега яко. Няма да говоря много за него, ама да, в общини, консул постоянно го надграждат и вкарат някакви нови фичери. Другото яко нещо е, че всички те хендори, за които ви говоря, те са супер language агностик. Аз споменах преди малко за това нещо. Значи, това ви предоставя една магистрала, по която ви течат съобщенията, как са отделени тези съобщения, някакви услуги, примерно тип бензиностанции. Сега, вече каква кола ще карате вие на тази магистрала и къде ще спирате, това си е ваш проблем. Така, ако някой си каже, абе сега то консул супер, ама как се камперва с ETCD, как се камперва с PP, CHEF, всякакви такива работи, ето към един много як линк, отворете го, доста добре са описали хората, кое какво е. Ся. До тук с това, много добре с времето, до тук с това, горе-долу, какво ви предоставя консула като услуги. Сега малко ще ви разкажа за това как ние го използваме в SiteGround, какви проблеми ни е решило това нещо и всъщност, и какви проблеми ни е създал, защото това е лекцията. Това е някакъв онгоинг процес, който през последните 2 години го движим с колегите. И нали, трябва първо да направиш някакъв proof of concept, да видиш дали ще работи, как ще работи, ама дай да направим тук едни custom event handle, да видиш дали ще работи. И в началото имахме някакви проблеми от сорта на това, появява се нова машина, която е да речем тип management, или си отива машина тип management, и нали трябва да се махнат IP-тата от IP tables или IP set или там. Колко от вас ще ползват Puppet за това нещо? Примерно, ако трябва, нали, имате една инфраструктура с много машини и трябва динамично да се добавят IP-та или да се махат IP-та. Puppet някой ми ли го направи? Chef? Ansible? Добре. А кой от вас би използвал, примерно, SSH и SCP? Супер яко е, хора, никой не го ползва. Не, ставаше работи, обаче просто изглежда много мундарско написано. Както да работи. Сега, възможности са много яки, както ви казах, гледай сега, що консул ти казвам, абе, Мариана, я да ви сега, това е нещо мега яко, мега много пръскащо, тук те функционалности, това е всичко, де ви говори. Пелоди, кивали, история, цели, мация. Към гледай сега, какво мога да направим човек, ето тук, ето IP tables, виждате ли го? Сега, тук се появяват и на IP-та динамично, примерно. Или, примерно, ще кажа на всичките машини, рестартирай Nginx и те так изведнъж се рестартират Nginx. Бати, акото, нали, смисъл, буквално една команда хора и това нещо се случва за секунда, две, понякога милисекунди. Event хендлери. Много яко нещо. Викам, сега ще направим така, че, нали, ще пращаме един event до всичките машини и те ще правят нещо на базата на този event. Конвържва супер бързо, както ви казах преди малко. Секунда, две, не по-малко.
Нали, Event Handler-а съм го тествал на една машина, отива, прави някакви неща, нали, блокира или рестартира, без значение, това е някакъв general purpose, не? И ще изпълняваме евентите, които престигат паралелно. Значи искам да наблегнете на думата паралелно, т.е. престигат евентите и аз изпълнявам хендлер паралелно. Сега, няма какво остане, хора. Това го качвам новата версия, сега ви казвам, апгрейдвам консула навсякъде. Или викам, че я го тествам аз това сега на една машина първо, преди апгрейд на консула навсякъде и да видим какво ще стане, защото нали кога аз съм го тествал, хора, просто няма как да не работи, аз съм го тествал, не QA-те, аз лично развидете, те QA-те, те хора и без това не трябва да съществуват, не шегувам се, смисъл. Викам, абе, и си викам в един момент, абе, викам Валка, викам, я качвам го това само на една машина, гледа. Ентър и машината сгана. Сега аз чу да се викам, какво става, че... Сега, има какво остане, хора. Сега, те паралелни евенти, дед ги получавам аз, те хубаво са паралелни, паралелно четя key value story, изпълнявам паралелни ни event handler, ама тя тая машина си има някакви лимити на процесите. И когато евентите дойдат в повече, или прочете повече от key value story, отколко трябва, изведнъж на машина, която е с колкото и да е терабайта RAM, вие като имате примерно 10, 20, 50 хиляди записа в key value story или като тъкат много евенти, изведнъж се получава, че на тази машина имате 10, 20, 30, 50 хиляди процеса, която нали, той RAM има, ама не точно, и изведнъж какво се получава? Ми форк бомба. Сега другото много яко нещо на този консул, хора, то е lightweight agent. Тоест трябва да се стартира в началото на машината и какво става? Ти стартираш машината, ама тя получава нови евенти. Познайте какво става с машината. Забия отново. Сега искам да ви кажа, че е за толкова в момента да копам картофи на село. Разбирате ли смисъл? На един ентър бях хора е така да натисне, това нещо ще се качи на всичките машини на SiteGround. В смисъл имаме много машини, с много различни типове, с много различни роли. Това беше е така на пръста, викам, е тук сега ще го качи, ще е супер яко, брат. Обаче не. Спрях се, значи искам да ви кажа, че тези машини сигурно ще ни трябва две седмици да ги дигнем, защото за да ги дигнете тези всичките машини, дето постоянно се ребутват и влизат в форбом, вие трябва да седнете IPMI, конзоли, KVM и те машини са кой едната е в Чикаго, другата в Сингапур, третата в Италия, четвъртата еди колко са. Ние имаме 10 системни администратори, 15, 20. А знаете ли колко машини имаме? Много хора. В смисъл това не знам как щяхме да дигнем цялата тази инфраструктура. Трябва да го бутнете в single user mode, всеки сервер. Трябва да го хакнете, защото паролата я не знаете, я не знаете. Тоест да... Да. Трябва да видите, кажеш, ти тоя консул, де си го пусна, аз сега спри го. И това е на много сървъри, в много дейта центрове, хора. Аз ви казвам, не, даже не знам дали картоф ще да броли или ще съм закопали на Витоша Майя някъде. Защото искам ви кажа, че SiteGround хоста над 1,5 милиона домени. Ако не шефовете, според мен клиенти, ще тяха да ме намерят и много лоши неща ще ми се случат. Така, това е някаква първата мутика, дет настъпахме и има какво да стане. Сега тестът само на една машина. Това да пишеш generic handler с някаква нова система, дето тъмън си проходил с нея, това е все едно тъмън, аз имам някакъв син дете на 7 месеца, още не се открива. Да. Въобще не е супер чикиджия. Него, ако го фана generic да тича вече на 7 месеца, той направо си обели тук носа, главата, всякакви такива неща. Другото е с преждевременните оптимизации, значи много стоите настрани от тях. Сега това тук ще го оптимизираме така още от начало. По-хубаво, дайте да видим, че работи. Баджоро Чорбата вика, дай да го видим, че работи, пък после ще го качваме. Сега, много яко нещо, викам си lesson learned. Сега, за да избегнем тези форк бомби, ще сложим улимити, ония generic handler ще ги оправим, ще изпълнят макс еди колко си паралелни и така, нали, горе-долу оправихме проблема. Оправихме тази машина, върнахме. Тя ще го фиксне и ще кача. Както ви казах, улимити, няма какво остане. Ще го кача. Тествали сме новата версия малко по-обстойно, нали, тълбък вече го няма. Нали, ще почнем да добавям нови машини в кластера. Защото това нещо искаме да го робваме, да се случват някакви неща супер динамично, нали, инфраструктура се променя. Искаме въобще ние го да адаптираме на всяка. Сега, добавихме фикса, ще го качиме, малко ще джойнем нови agent. Които се оказва, че в един от дейта центровете са в един много голям събнет, 16-ка. Сега, това няма никакъв проблем. Както ви казах, няма какво да стане. Консул деплой Иван Мор, качваш. Сега. Преди малко ви казах, че госипа комуникира с рандъм пиери на всеки 200 милисекунди. Тоест една машина праща един UDP пакет на всеки 200 милисекунди към рандъм друга машина. Когато имате много машини от един и същи събнет,
Тази, която праща евентите, почва много бързо да научава за останалите, които са в събнета и да кешира ARP ентритата. Тоест, IP 1, 2, 3, 4 почва да си ги добавя в ARP кеша. Аз вече знам как да комуникираш, те са в един събнет. Нали? Там по ARP почват да си говоря. Ще науча за тази първата, втората и така до 128, така и до 512 и така и до 1024. Значи на Linux по дефолт ARP таблицата максималният размер е 1024. В една след 16-ка има малко повече от 1024 IP-та. И изведнъж се оказва така хора, че на абсолютно всичките машини в тези след 16-ка ARP кеш им почва да се препълва. Те почват да дропват старите ентрита и почват постоянно да питат за новите ентрита. И всъщност от уникаст пакети ARP се получава така, че абсолютно всичките машини почват да пращат broadcast ARP. Значи това са една след 16-ка огромна. Изведнъж те от... Абе, гледаме нещо, ние, че в дейта центъра трудно му е на интернета. Почват някакви загуби, някакви клиенти се оплакват. Нали, някакво остане. Това не е при нас, хора. Това е винаги в дейта центъра. Проблема е тях и аз проблем нямам. Значи, дейта центъра да ходят да си оправят интернета, Ванка, звъни на майк, тук пиши на то, пиши на оня, еди, какво си, да се оправят с този интернет. По едно време звъни оня от дейта центъра и вика, пичове, какво направихте? Викам, аз нищо е човек, нищо не съм направил, консул депо е морт. Значи искам да ви кажа, че на абсолютно целият дейта център заедно става лошо, защото core switch-овете и на тях заедно им става лошо, а в общи ли лошо. Да, и се получи така, че имаше DC widespread packet loss. И така, сега. Какво направим? Трябва да деплоем повече, нали? Трябва да следим някакви метрики и да деплоем graduate-ли. И нещо като почне да се увеличава там, да знаем какво се случва и нали, о време, преди да сме джойнали още машини в кластера. Другото нещо е, нали, като намерите даден проблем, да стигнете до root cause и да го отстраните. В нашия случай инкризнахме ARP кеша и се оказа, че всъщност след това сме нямали абсолютно никакъв проблем, защото машините те си кешират примерно по 500 000 ARP ентрита, няма никакъв проблем, Linux се оправя с това нещо. Значи, ако имате някакви метрики, които следите, в един момент се оказа, че имате много-много метрики, т.е. имате стотици хиляди метрики и ще има нужда от някакви такива anomaly detection върху тези метрики. Значи, можете да ползвате Node Exporter, Prometheus, Grafana и Alert Manager. Това ви казвам, че е най-якото нещо в целия свят за последните 5 години след консула. Значи е този стек, дете най-отдолу, запишете си го, можете да го тестате, ако не сте го тествали. Ако решите, че не е така и сте го тествали, можете да ми кажете защо, мога да поспорим. И така. Node Exporter, Prometheus, Grafana и Alert Manager, Open Source, мега пръскащо, супер яко. Благодаря на Чичо Митко, че не интродюсна. Бика по-аз, Чичо Митко, ева! Сега, както ви казах, ще оправя ARP кеша, ще окача това нещо, ще добавя нови машини. Мега пръскащо, значи консул, ви казвам, че е пръска от всякъде. Някакво остане, хора. Ще ползвам сега консул темплейт. Има едно много яко нещо, консул темплейт, което блокира, прямо можете да му кажете, нали, отде ви говорих за лочове на килове, за лочове на префикси, за лочове на сервиси. Консул темплейт е едно нещо, което ползва key value store или service discovery или какво си, и рендерира темплейти по начин, по който му кажете. Това нещо, прямо да речем, че IP table са, нали, рендерирате го с консул темплейт. Даже понякога може да рендерирате outright ключовете с консул темплейт. Имаме team 1, 2, 3 и искаме да им ротейтваме постоянно публичните ключове. И, нали, хора идват в организацията, тръгват си, SH ключове се променят и искаме това нещо да е супер динамично. Ще менажираме IP table-а, SH ключовете, да, ще ползваме key value store репликация, т.е. ето data center, тук ни е single source of truth, който е включен в key value store, всичко ще ходи по following data center-ът, code of conduct. Едно време викаха слейвове, сега не знам що така. Ще репликираме key value store на всички following data center-ове и само единия ще е бас шефа. Той ще знае, той ще коли, той ще беси. Който е фолния key value store, това е истината. Ся! Един console watch, един file handler. Нали, сложихме ни улиците там, помните ли звъня за първата fork бомба. Сега, оказа се така, че на консул сървърите, като взехме да добавяме нови едженти, ние добавяме. И те почват много едженти, големи дейта центъра, голямо нещо. 1000, 2000, 3000, нали, вече имате машина с 3000 едженти, т.е. клъстър с 3000 едженти в един дейта център и си супер конфидент, че това нещо, това е процес на месец се случва тази работа. Супер конфидент си, казваш, някакво остане, качвам тук
Още 3000, 3500, 4096, 4097. И по едно време се случва, колегите пишат в чата, аз нямам извадки, ама... Абе, тук не мога да се схашна на този сървър. Примерно IP table се не ма пуска. Другия вика, абе, тук аз май успях от някъде да се опитам, но не ма пуска SSH ключа ми го няма. Тук еди какво си, се оказва изведнъж хора, че както имате една супер голяма инфраструктура, която е на примерно 5, 6, 7 дейта центъра, не помня аз вече колко са, изведнъж може да се схашнете само на главния дейта център. Всички други дейта центрове, изведнъж се оказва, че менеджмент IP-тата им на IP table-сите ги няма. Ключовете ви гнява в authorized keys. Тоест, ви дори да ви са ви описани IP-тата, не може да се логнете, защото вашия публичен ключ го няма там. И седиш и си викаш, окей, моята инфраструктура е голяма и сега, аз как да се логна в собствените си машини, нали? А шефовете са плащат за тях, аз ги менажирам, аз не мога да се логна. Какво правим сега, нали? Нещо се случи. Значи, в момента, в който изразходихме файловите хендлери на всичките тези консул сървъри, които са в главния дейта център, тези сървъри почнаха да флапват. Т.е. постоянно да се рестартират, постоянно да се рестартират. Значи, рестартират се, падат, стават. По принцип, това не би трябвало да е проблем, значи, само по принцип. Защото консула, като има някакъв проблем, няма лидер в дадения дейта център, всичките му кверита за сервис дискавери, за евент механизми и всякакви такива работи, почват да връщат 500. Т.е. опите малко по-късно. Обаче, изведнъж, консул репликейта, вместо да опита по-късно, вижда. Key value store е празен. Супер, ще го репликирам. Значи, шефа ми каза, че е празен key value store, фащам празното и го репликирам. Тоест, репликацията работи, обаче е празна. Много яко. И за да се оказа, чисто таки както ти от собствения си data center. Трябва да можете, ако стане нещо такова, да си хакнете собствените машини. Казвам ви още при кейси, много горе-долу какъв е сценария. Single user mode, нали, почваш да се оправиш там цялата тази работа. Лъкили за да го оправим това нещо, се наложи да хакнем само по един консул сървър пред дейта център, защото в момента, нали, в който оправиш консул сървъра в съответния дейта център и репликираш правилните данни, тя останалата инфраструктура, консул темплейти пак се свърши работа, и консул репликейти и той се свърши работа. И ще плане на това, което трябва да е, само трябва да дадете данните. И това, което направихме, беше да ребутнем по един сървър, по един консул сървър в single user mode, да го хакнем, да му оправим репликацията и така нататък. Сега, след това, много важно какво се е случило, трябва да разберете, ако искате да продължавате да ползвате консул и да се запазите, да речем, работата, трябва да намерите какво е станало. Значи, фаща ще почваш да копаш, докато не го изкопаш. Има едно нещо, което се казва Five Eyes и то е за намиране на root cause на даден проблем. Тоест, щупила се репликацията. Why? Що се е щупила? Ами, защото флапнаха сървърите, окей. Ама окей, като са флапнали сървърите, защото се репликира бланки, почваш да си задаваш въпрос, докато не откриеш проблема. В нашия случай се оказа, че има бък в самия консул, защото тя, въпреки че е стейбъл, не баш. Тоест, хората постоянно го девелопват и се оказа, че при определени стейтове, когато пратите query към follower, той може да ви отговори с бланк дейта, докато още не си е синхронизирал raft лога. На мен ми отне 3 или 4 месеца да се свържа с правилните хора в този консул проект и да намерим аджаба какво точно е станало. Значи първо им писах в мейлинг листа, после писах GitHub пишу в консул репликейта, после в консул темплейта, после в консул проекта и всеки такъв. Абе, такова то open source, брат, прави се, не се deal with it. Нали, такива мълчалив. Бе, сега и аз викам, сега пичове, това трябва да го оправим, как ще го оправим. Те имат комуна. Викам, аз си бе един печат, стана мембър на комуната. Имам някаква експертиза в този консул, ще почна да помагам на всякакви такива нубс като мене. Ти имаш въпрос, да, това работи така, ти имаш въпрос, да, това работи така. Ще влезна, в GitHub има много ища, които нямат нищо общо с бъгове. Някакви хора питат някакви неща, аз викам, аз съм добре, аз съм арянен. Само и само някой да ми обърне внимание, да ми аджиба, що стана така. Към днеска, да, Салих. Да, Мехмед, да, прасат от Индия, да, това работи така, не, това не работи така, това има остане. И те хората по едно време явно видяха, че, нали, абе, тоя пич тук иска нещо. Помага, значи ще иска нещо, това супер ехидник човек. Да, и с, един ден обсъждахме този проблем с един пичага и той се оказа, че пък е някакъв такъв. Той не е част от Core Development Team, обаче решава супер голяма част от бъговете, т.е. помага много точно както аз се опитвам, въпреки че аз. Но много не разбирам.
Човек казава, аз май знам къде е проблема, моля го теста, ще и тук вземи тоя мърче реквест, вземи тоя патч, цак, сработи, викам, човек, е това е, you are my fucking guru. Ця. И това го решихме. Направихме така, фикснахме бъга, милиони сървъри са щастливи, шефовете още повече. Аз по-спокойно викам, няма какво стане. Сега, едно време консул сървърите бяха на едни SATA дискове, малко бавнички. Рафта има нужда от повече четене, запис, четене, запис, четене, запис. SATA бавно, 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 SSD е яката работа. Така, ще добавим по-мощни сървъри, ще изкараме старите сървъри и викам сега, ще махнем креденшал. Значи старите сървъри, те вече не са консул сървъри, толканите вече не им трябва, те са highly privileged толкани. Викам, няма какво остане, човек. Махам стария толкан на стария на този същия сървър и няма какво остане. Стария толкан е менеджмент толкан, root толкан, един за целия къстър. Викам, супер, Валка, ти си номер едно, имаш работещ консул къстър, машините оперират, значи темплейтите работят, тайптейлъсите са описани, SSH ключове, Nginx, блокирани са там, хиляди неща. Къстъра работи, си викаш, ху, ама аз нямам права да оперирам. Е то софтуер. Значи процеса го виждам на там е. Ще има процес там. Викам, аз сега тук нали ще пратя някаква менеджмент команда, не вика. Нямаш менеджмент толкан, брат. Сега, хубаво като имате някакъв такъв софтуер, имате някакъв бекъп менеджмент толкан. Това нещо няма, примерно не е като Yahoo reset my password, send my new password to that email адрес. Това няма такава функционалност. Трябва да преправите целият клъстър, да спрете консул агентите и в общи линии цялата патаклама, дето сме градили последните години, но ся, консул репликирате, лък или той имал нужда от менеджмент токен, значи като репликирам от Data Center 1 до Data Center 2 и той има нужда от менеджмент токен, сдобих се. Значи успях с този менеджмент токен да си направя още един root токен, оправихме и този батак. Ся, менеджмент токените трябва да са the holy grail of your secrets, трябва да ги пазите в тайна. Ще е хубаво да имате повече от един менеджмент токен, т.е. можете да имате 5, всички трябва да ги пазите тайна, обаче, нали, те тайните, когато не се сменят, ликват. И ще е хубаво да ги ротетвате. Примерно да си направите някаква политика, ще имам примерно 5 менеджмент токена, те се ротетват на всеки ден, на всеки месец, там както се решите. Значи в един момент се окаже така, че винаги имате достатъчно количество токени и всичките се ротетват. Трябва да имате бекъпи. И другото нещо, което е това, че имате бекъп, не значи много ресторните хора. В смисъл, колко от вас знаят това правило? А колко от вас си мислили, че имат бекъп и не са могли да го ресторнат? Сега, за всички, които още не са сблъскали с това нещо, Георги Чурбаджийски, така наречения падишах на българската IT култура. Ма светло на е този сайт, където не е долу, тава в бекъп, хора, сайта е мега як, точно 7 клика е. И е такива 7 абзаца, дето са the holy grail of backups. Прочетете го, даже аз чуих дали не си го татуирам някакъв ден, ще видим. Сега, другото нещо, нали, вече инфраструктурата се гради година, година и половина, справям с всякакви такива неща, викам, ще го използвам на всякъде човек. Консул темплейт ще рендерира целия свят. Нали, ще рендерира то конфигурационен файл на Nginx, на IP-тейлс, на IP-сета, ще блокираме IP, ще връчат едни евенти, ще пускаме евенти за апгрейден софт, всичко ще става през консула. Мега як е. Както ви казах, някакво остане. Тискаш Enter и пръска. Сега, има някаква система, дето следи за bad behaving IP и се ги блокира навсякъде. В Nginx там и прямо като влезете, ви казва, абе, реши тази кепче, ако си някакъв бот, нали, няма как да решиш тази кепче. Няма проблеми, рендерираме IP-та, системата взима IP-та, анализира трафици, какъв е behavior, казва това IP, ще го блокирам и отива и го рендера на Nginx конфигурацията. Някакво стане, петък е, време за парти. Точно второто Bloody Mary съм сипал, викам, някакво стане човек. И по принцип има хора, деца on shift, те част пат не си дигат телефоните. Това, и аз съм го правил, нали? Не видя никой. Нали, поне на два Bloody Mary съм хора, сега как да си дигнат телефон. Обаче ми звънят на мен и за нещастие си чувам телефона, дигам, да, какво става? А е брат, тук на абсолютно всичките сървъри, Nginx-а връща configuration error. Чая сега, що звъниш на мен, оправя го. А е брат, то това май идва от консула. Викам, човек, това няма, нали, някакво стане. Как така консула ще е виновен за това нещо? Сега има какво да стане. Там вместо някакво IP се е появил някакъв домейн. Nginx модул, той не разбира от домейни. То, точно конкретния модул разбира само от IP записи. Изведнъж в конфигурацията се получава някакъв дърти, запис тип дърти. Синтакс чека на Nginx се фалира. Лъки ли?
Вижте колко сме хитри, всъщност. Не, не сме хитри, това е стандартен approach. Когато рендерираме нов Nginx Conf, вместо blindly да рестартираме Nginx-а, ние казваме, тестви си конфигурацията. И ако не мине този syntax check, окей, нека конфигурацията да е грешна, ти продължай да работиш, човек. Защото милиони и половина уебсайта работят върху тебе. И в мониторинга изведнъж се появиха около много хиляди нотиси, 20-30 хиляди, Ванка, колко има? Те викат, брат, не стига, вика, че тук Nginx те връща синтакс ера, вика, мониторинга и той спрямо става лошо, точно взема става лошо, защото не толкова много нотиси има, че те не мога фитна там в цялата работа. Та така, какви се изведите, хора, валидацията са някакво супер важно нещо в целия интернет свят, в който живеем, за съжаление. И всъщност, ако погледнете какъвто и да е код, има вариант 80% да е изграден, т.е. логиката и трансформацията да са много малко, валидацията да са голяма част от кода. Направи това, така ли, направи така, така ли, вземи тези параметри, така ли са. И така, след всеки стейтмент проверка. Примерно, колко от вас си мислят, че като запише един файл на диска, това нещо винаги ще съксидне? Не, ето ви. Виждате, т.е. записахме ли файла, нали? Особено когато имате трансформации между системи, т.е. една система интерактва с друга система и взима данни от нея, винаги на входа гледате данните. Това е някакво да го обяснявам. Т.е. колкото по-рано фейлните, толкова по-добре. Значи консула, както ви казах, може да решава много проблеми, също може да създава много проблеми. Имаме някакви планове за светлото бъдеще. Преди малко ви казах, консулфай all the world, темплитифай all the world, всичко ще е с темплейти, всичко ще е динамично, ще работи по този начин, ще стане много яко. Вече доста време го движим този проект, за сега работи. Както ви казах, още не съм уволнен, което е някакъв huge win. Да. Такия, то изводи много, нали, всеки в България дава много кълям, аз все пак да ви споделя, нали, тук съм сложен да ви кажа. Сега използвайте meaningful defaults, значи където имате някакви input values, слагайте дефолти. Когато съм девелопвал много от туловете, едно от нещата, които най-много ме е помогнал, защото това е някаква инфраструктура, която се води, нали, в нашия кейс супер основополагаща. Хората трябва да я ползват без страх. Тоест, някой като иска да свърши нещо през нея, той трябва да иде и някакво да стане да натисне ентера. Значи, ако стане нещо, това не е негов проблем, това е мой проблем. Тоест, аз трябва да я девелопна така, че хората супер много да вярват на това нещо и то да работи просто. Аз, както ви казах, системата не е просто комплексна и работил съм в продукшн, такова дете се едно стъпваш, нали, с боси крака по жара. На всичките тулове, които съм писал, има драйера на режим, който е много показателен. Тоест, нали, виждаш какво се случи, без да прави някакви екшени. Ще е хубаво при някаква такава система да има, нали, тая система оперира е тая част от мрежата или инфраструктурата. Ако нещо стане с тази инфраструктура, трябва да имате план Б, хора. Тоест, как да изключим emergency switch? Все едно, ако скачате с парашут, парашутът първо не се отвори, имате emergency switch, втори парашут. Така, подгответе се за план Б и едно от много важните неща, сега не знам тук кой в каква фирма работи, обаче много важно, както ви казах, въпросните проблеми генерират супер много голямо ниво на стрес в хората, които правят въпросната система. И когато нещо се чупи, не е ти, какво направи, какво стана, тук, това... Много е важно, сега човек, всички грешиме. Нали, окей, take it easy, няма нужда сега, умрял ли е някой, ако умрял, той без това някакво направи за него. Нека да бъдем реалисти. Сега супер яко е, нали, да седнете, да анализирате, да седнете, да поговорите с някой, дори да не се занимава с този проблем, да му разкажете, той да ви помогне, да ви даде някакви насоки, някакви акъли и така нататък. Не, то валю депо е на тук нещо и то... Какво стана, да не използваме епитети. Тоест, non-blaming, да не бъдем такива с кофти атитюд един към друг, нали, като малките деца в детската градина, той го направи, той е виновен и какво си. Хубаво на всички работим, на мен ми е супер интересно, после ми плащат заплата и второто, което искам да работя в някаква среда, в която се чувствам окей. Ако не се чувствам окей, факет ставам и си заминавам. Това. Та е много яко средата, като е така и никой не те вини. Сега ти знаеш, че си сгрешил, човек, обаче ти трябва да си направиш собствените изводи, не е нужно 40 човек, все едно такива всичките деца в тази социалия, такъв лузър, такъв да, разбирам го, благодаря ви. Ама какво да правиш, системите са сложни и случат всякакви неща. Сега някакви хинц, ако, понеже взехме да приключваме, някакви хинц,
Когато се събскрайбвате за консул, key, prefix, лучове, винаги получавате абсолютно целият дейтасет, за който са събскрайбнали. Тоест не получавате само променените ентри, нямате дифове плюс и минус, целият дейтасет. Така, ако искате, ако имате примерно списък с 100 000 IP-та в един префикс, по-хубаво ги сегментирайте на слеж 1, слеж 2, слеж 3, слеж и така примерно 10, така ще имате 10 списъка с по 10 000 ентрите. Защото когато почвате да питате за тези IP-та и те ако се променят постоянно, това нещо консумира супер голям бендвит, особено когато се консумира от супер много сървър. В един случай ще получите 10 000 IP-та, в другия случай 100 000. И примерно 10 000 машини, ако питат за 100 000 IP-та, това си е сериозен бендвит. И това слага прешър на бендвита на консул сървърите, защото те отговарят за тези неща. Ако ги сегментирате данните, ще намалите 10-кратно размера на бендвит, който консумирате. SSD дискове трябва да се ползвате, RAFT е доста интензив протокол, механизъм, whatever. Трябва да сложите консул сървърите в различни ракове, for obvious reason, това е highly available система. Колко от вас си мислят, че един рак няма да падне? Добре, супер. Раковете падат постоянно, хора. Значи, оказва се, че сървъра няма сторо захранване. Оказва се, че захранване бе на рака не работи. Всякакви такива рака, дейта центровете са взривяват, там всичко случва. Сега. И понеже това е open source проект, аз, т.е. не аз съм и това, което сме изградили на базата на консула е open source. Ние сме го прочели, разбрали сме го, документацията, между другото на проекта е супер яка, препоръчвам ви го, нали, дори да не ви е интересно, фърлете на око. Отворен код е, когато се е наложило да борим някакви проблеми, отворили сме кода, видяли сме, споделили сме си идеите, обсъждали сме ги с консул комуната, опитвали сме се да по някакъв начин да се еволни, нали, дори аз нямам много познания, тоя Go банер е програмиран на Go, аз Go чат пат хода Go, ама на Go трудно програмирам. Та, опитвал съм се да се включа в проекта по един или друг начин, да помогна на хората доколкото мога. И е супер яко за това, че нали, всичко open source, open source комуна, празнуете и ни подайте биричката. Референциите на, за комуната са е тук, има доста интересни неща в тези лекции. В тези уралата, проекта, чатове, в които комуникират хората, нюз групи, даже има HashiCorp User Group тук в София. Някой от хората, които са тук представители на HashiCorp България, има ли тук? Добре. Разгледайте на HashiCorp всички тулове. Горещо препоръчвам. Значи, ако сте от Operations екип, разгледайте ги, наистина се заслужават. И... Аз... Всичко е точно. Еми, това беше от мене. За въпроси май време нямаме. Само да кажа, нямаме време за въпроси. Ако искате отвън ще излезна, който иска да говори, който не иска, пак. Може да се поговориме.